Ники ще се катери днеска на дърво. Здравейте, аз съм Стефан Василев Колев. Този дето ще се катери един мой приятел на име Ники. Той е на 8 години. Ще се качи колкото си може по-високо на дървото. Катери се. Ето, изправи се. Катери се още по-високо. Ще успее ли? И се качи много високо. Здравейте, хора, аз съм Николай Николов и демонстрирам как се качваш на дърво. Отдолу ме гледа Стоян, за да не падна. Ето го Стоян. Тези хора дори мога да си подкачвам, ако искам. Но не... Ама гледай да не събориш дървото. Но не гледайте да го правите и вие, защото е опасно и може някой да падне и да се убие. Аз го правя отдавна и ми е лесно, но вие не знам дали ще успеете. Така че не го правете. Не го правете от дома. Така. Хора, да не правите такива работи. Хора, това е клипа от нас. Това е хора от нас. Ники демонстрира как да се катерим на дърво. И Ники сега ще слезне. Добре, хора. Само чакаме да слезне и спираме клипа. Това ще е. И после ще снимаме още един. Сега ще слизам. Ето слезна Ники да махни. Ники, махни. Здравейте, хора! Аз съм Николай Николов и ви демонстрирах как се катери на дърво. Чао за днес!